Wait radio после. Кирилица за 10 секунди. Сигурно. Айде, давай. Едно. Чакай. Поне погледни на някъде другаде. Айде насам. Айде, ела, господин. Айде, Паначо. Айде, ела. Не. Подявайте. Просто гледай на там, 10 секунди почваме. Легати. 1, 2, 3, 59, 46, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20, готово. Айде да видим. Де се крие той? Много тъмно тук, бе. Като някаква пещера е тук. Ма на кой етаж се забава? Айде да видим първо на пещерния етаж. Пещерняците дали са там. Какво правиш гаража ми, ако си там? Не е там. Аз мисля, че може и да е навънка. Не знам. Косе? Няма. Няма го. Косе, остава 2 минути. Ето те! За косето! Косето, да го видим отпред. Супер! Добре, готов ли си? За какво? Ти аз да се крия. Колко дълго беше видеото? В момента записваме, човек. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, докато броя искам да кажа благодаря на всички за 20 сабскрайбера. Това е голяма чест за мен. Моля да се опитаме да изкараме още 10, 20 или 30, така ще стане много хубаво. 9, 10! Етаж номер 2. Етаж номер 1. Отказвам се. Имам чувството, че нещо ме гони. Боби, отказвам се.